Пак? Не знам кой, къде, какво. Ево, малко по-културно, че те снима. А, то не си ме, къде? Ще го кажа. Стане звезда. Я пей малко. Ще станеш пребук номер 1. Пушина за вас, Аз ще ви прави мизери. Добре, пусти, кой ще пее? Абе, едно се намери кой ще пее. Може се свири, не знам. Пушина за вас, рейсо ми тръгва, рейсо ми тръгва. Значи сега къде не пием, сега нямам това, но ще да знам. Я не може да разделите на пием. Но няма с теб. Гого! Я го разделите. А ти оглътнала? Дай чашка, дай я ще си. Бегаме. Ти ще ни Лешко е. Мазо. Майме. Той пъти казах. Не му става. Писна ти оттам си забавляне на здраве. Ей, ти гледай, че работиш до път. Я ходиха. Я работим до път. Да, човек ще не тръгна. Абе, мъдестил! Трябва тебе, бе, пушите мазо, бе, поставя! Абе, бе! Чао, ги Леле, ти ще се го включили. Те това. Включваме сега, да кажем. Знаеш какво правиш? Зарядното изключи. Зарядното изключи. Какво правиш ти? С камерата всичко снима. Да, бе, бъж тебе снима. Мазо. Сега какво става? Чул телефон, да, къде? Не. Хайде, не откачвайте, че става мазо. Кой ще пуши това да нещо? Ай, сега този като пуши мазо, гледай какво става. Курма, го държи цел. Ще се качи на къщата отгоре. Абе, кой е мазо ли сакате? Не! Не има откъде, бе. А осакам си удари Аз с си дозората имам вън. Какво това? Чай да дадеш камерата като... Ама ще ти пушим 50 Cent, да. Какво бе? 50 Cent. Коли си е пъпи. Къв не е. Не, свърши ли? Няма грешно. Може да си бе. Абе, какво сакате пушти това? Какво сакате? Я си пуши. Що не си бак на шопин? Я пак го питам. Майко. Абе, що не ми си бак на шопин? Има 3 в 1, само и колечка. Вода има, вода. Вода има, вода. Минерална вода. Държи се за ваше. За вашата вика. Гого? Да се държи за теб? Да. Минерална вода не пием. Има ли лимонада, ако сакаш? Лимонада. Дерби. Лимонада са след и лимонче. Нещо дерби. Айде, здрасти, ще те днес да видим. Ай си би малко ракия да тебе. Кое? Е, си би малко ракия да тебе. Да не спим да на тебе. Ясно? А ще ти да не пиеш, да меш на мен. А то Сергей, като чувам името, само направо така, че ми се подига отвътре. Да, се Но и на разбира. мен нещо ще ми сипа, бе, аз съм загубил. Но нямаме така последната, аз ако кой да стига по-напред. Чичия, да си оправим работа. Какво стана? Ама, какво стана? Абе, какво стана днеска да... Копале, какво стана? Пак ти в копа. Тук те търсим. На кой трябва да търсим? Ще го намериш. Да, не, твоите, ей! Да, не, твоите. Да, нови човек там. На Данчо. Ай, не поставя. Ами, ще ме свири твоите, бе. Кой бе?